Документът, изготвен от Министерския съвет, отразява обективно състоянието на националната сигурност, проблемите в системата за нейната защита и тяхното преодоляване, констатира заместник-министърът на отбраната Атанас Запрянов. В доклада е записано, че предизвикателствата пред армията си остават същите и през 2018 година. Първото е некомплектът. Имахме към това време и над 35% некомплект отделни батальони, отделни формирования, което не позволява при тяхното привеждане от мирно военно положение да изпълнят пълен обем военните задачи. Трябва да бъде извършена доукомплектована мобилизация и след това да разчитаме на тяхните способности. Другият проблем, който от години е на дневен ред пред армията, е остарялата техника. Особено в областта на ВВС, усилията, които полагаме, знаете, и за поддържане на МиГ-29 и на Су-25 са в тази посока. Има 15 МиГ-29, но никога не сме имали и 15 оперативни. Също се оказва и с самолетите Су. Тоест, състоянието не само на авиационната техника, ние увеличихме инвестициите в ремонта на танковете в Търговище, по същата причина и на друга бойна техника. Тоест, когато ние говорим за ограничение да изпълним пълен обем задълженията, изразчитаме преди всичко на мобилизация и доукомплектоване. Освен към модернизация на техниката, политиката на Министерството на отбраната е насочена и към увеличаване на доходите и социалните придобивки в армията. Защото ако ние не решим проблема с конкуренцията на пазара на труда, няма как да станем атрактивни. Затова ефектите на политиката от програмата на правителството тази година се чувства. Но трябва да запазим тенденцията и тази програма да я реализираме. В нея е записано, че 30% трябва да увеличим възнагражденията за мандата на това правителство. Докладът влиза за разглеждане от депутатите в пленарната зала на утрешното заседание на парламента.